До мен е Диана Ненова, която през втория полусезон се завърна и да помага на родния си ЦСКА в престория полусезон и в плейофите за така за не. ЦСКА отпадна след едни доста драматични мачове с Левски. Къде бе ключа в цялата тази серия? Психологически според мен. Винаги мачовете с Левски, това са дербита, които не се знае крайния резултат, независимо кой е фаворит. Аз мисля, че ние бяхме фаворити, но не можахме да ги преборим. Поздравления за отбора на Левски. Те се бориха повече от нас и заслужено победиха. По-генерално, как ти се струва така първенството в България, нивото и доста млади състезателки има? Нивото, както ти казах, с много млади състезателки, което е до някъде позитивно, защото тези млади състезателки имат шанса да играят. Но няма шанса да се учат от по-големи и по-опитни състезателки, като изключим Марица, където там има повече, което е малко не много добре за тях. Този ред на мисли преди завръщането в ЦСКА бе в Германия. Какви са разликите между двете първенства на Германия и на България? Да, точно това е, че там играят вече на възраст, която са влезнали в жените. Може би има една-две момичета, които са от старшата. Тук се играят предимно момичета от младша, от старша и от пионерки идват да тренират с нас, което малко... Така, на твоя пост, как виждаш състезателките в ЦСКА в момента? Учат ли се, искат ли съвети? Виждам Поли, която е много талантливо момиче и пожелавам само да расте нагоре. И да се бори, да стане много добра, да не спира. Слуша ли? Не, на работа е да игра, не да слуша. Аз не съм майка, за да ги командвам. Сега през сезона все пак не е завършил, защото има един финален турнир за купата. Не е все още ясен регламент какво, как ще се случва, но ще се видим ли отново с червения екип? Живот и здраве, да съм всичко да е наред, да. Ако има включване и на състезателки, които са приключили с ангажиментите си в чужбина, това ще бъде ли от полза за и вдигане на нивото и на интереса към женския волейбол като цяло? Със сигурност, защото ще има малко повече публика, надявам се повече реклама, всички състезателки, които играят в чужбина, ще се върнат, на конкуренцията ще е по-силна, самите мачове ще са по-интересни, така че ще е положително. Тоест със сигурност женския волейбол заслужава внимание. Ако не наравно, поне малко повече. Всеки един спорт. Без публика в България спорт няма как да има. Така че... Последно вече, като приключихте в плейофите, очакваш ли изненади от тук нататък, след дългата пауза, която пръсти? Мисля, че Малица е фаворитите. Те ще се спечелят. За Фуендало, за ЦСКА, което ще означава. Добре, пожелание, но за завършек. Всички са живи и здрави. Мерси.